Хора, днес ще играем Brawl Stars. Така, пак Brawl Stars, да. Много малко абонати имам, трябва ми контент. Да. Нека започваме този път, ще ви покажа и другите ми акаунти. Ще играем другите акаунти, другия акаунт. Така, продължаваме. Чакаме да зареди. Готово, така зареди вече. Connecting to server. Dynamite, тук миналото видео, да си имаме другия акаунт. Вземаме другия акаунт. Ето влизаме в другия акаунт. Connecting to server. Ето. Защо има някакъв, който се казва Yo-Yo My Name? Евен, то Yo-Yo My Name, монстър. Така, монстър, да, мембър на монстър. Ето тук имаме... Аз съм умен, няма го вземам. Не, аз съм тук. Така, тук Амбър, ето героите. Опа, ми слегнах, така. Ето скетчетата Шели. Апа, ето Стелършен, ако се старшили. Анивърсали. Така, и днес ще играем... Не игра, защото трябва да се развивам в другия акаунт. Чакай, ранкет пуснах, без да искам пуснах ранкет. Чакай, не се играе ранкет. 3 в 3. Яко изглежда. Малко ще видим. Не е зле този мап. Играем тук, защото Амбър. Амбър е много опи легендарен бролер. И така да видим. Отис, Мотис и Готис. Да, добре, че беше хакер. Майко, много е добър той, който се казва хакер. Добре, че беше хакер. Ако не беше хакер, нямаше да е другия отбор. Вие ли се казвам ви, хакер ще е най-добрия. До края на играта искам да видя колко кила ще има хакер. Така. Вай хакер да прави първия си кил. Или хакер умря. Така, освен... Окей. Имам тук да правя мелодии. Така. Как всяката е обаче. Я да видим, добре, че беше хакер. Я видим този хакер. Колко е добър хакер? Давай, взимай топката, бе. Вкарвай! За малко да му открадна глава. Мой клиенте! Like, dice this! Добре, че беше хакер. Ма ти не можеш с този хакер. Така. Отваряме Сабро. Супер, окей. Нещо от следващия път по-добро. Легендари хора, легендари. Окей, момента да истината какво се пада. Сам! Аз ли съм доволен? Само защото е бролер. Окей, хора, по-наред се отменят, днеска ще играем със Сам. Да го апгрейднем, някакво друго да правя сам. Така... Ето. Не, съвсем... Нова купи... Стар дропчук. Така. Много добър. Но... Съм го искал, защото... Не, защо пусах тук дори? Много трикчета в YouTube съм гледал съвсем. И така. Играем. Сам има пауър. Буф, пускам пауъра, ставам бърз. Биям росата, чао роса. Чао на росата. За рос. Сокрет.
Готово. Ама то бърто е. Пича са босно. Лесно си минаваме квестовете. Не съм на My Favorite Brawler съм, но не мисля, защото скина на Едгар. Епик. Да. Джаки. Между другото, скина на Бони и на Джаки са много хубави скинчета. Надяваме ме кифеше много. Я да видим. Пълно яни. Така. Рос, Гравзавро. Буф. Така. Убихме това. Окей. До лесни купи хора, но ми трябва конкретно. Така. Буф. Така, започваме. Стартли, бързи купички, нов инстрик. Колко ми е бил инстрика, между другото? Рекордът ми е бил 9. Дали ще си го минем? Не, нищо го минем. Защото продължаваме с ботовете. Така. Някакъв има. Нани. Ама аз този път съм умен. Ще заобикля. Умен. Не! Какво стана? Някакво. Нищо вече имаме пауър. Разверо. Искам да трикшотна. Двой трикшотна. Заради тя го пасли. 10 уинстрик. Ей! Колко яко. Сега да пак легендари да ударим. Митик поне. Дай митик! Няма митик. Нищо. Супер. Окей, супер. Тук видя. Колко време. Така. Добре си Така, продължаваме. Така. Ще пълнем следващата игра на Сол, защото вече ме умърза да направим победи. И да вземем по 8 купи само. Искам по повече купи. Така, убиянията. Бух! Го! Бърз го! Нали? Трикшот. Направих това, което исках преди малко да направя. Така, продължаваме. Така, нека... Къде ме реди? Ще направим 10 минути. Дай! След тази игра с... не как ще си игра. Не, защо? Защото така. Сега си играем още една и ще идем в малкия акаунт, ще играем там още една. И това ще бъде. Буф! Добре. Караме. Така. Буф! Така става Виктория. След тази игра как ще отивам на Сол игра или не знам, не помня. Трябва да превършвам видеото, ще направим просто една Сол игра. Отиваме на следващото. Отиваме в другия акаунти. Да, там ще играем. Защо? Едни 10 минути да ударим и ще приключваме. Ще ударим даже 11 минути. Буф! Пътка по-рей. Бум! И сега се връща. Виктори! Ударихме 10 минути, сега няма по-рано. Ударихме ги. Аут! Мен! Чао, чао!